Чреса Юлиан Попев и сега вече в другия край на игрището. Спас Георгиев атакува, диагонален пас за Борис Галчев. Отлично поемане на гърди от Галчев за сам. Керчев ако опитва да използва скоростта на Спас Георгиев. Много бърз е Спас Георгиев, но толкова, че успя да открадне топката. Ето го и центрирането. Петър Атанасов опитва да завърши и не успява да стане. Спас Георгиев от дясно в наказателното поле. Центриране. Владимир Иванов стреля с глава. Лично се познават и разбират с Асенчен Дъров, който пък сега сменя фронта на атаката надясно, където е Спас Георгиев. Удар с глава на Преслав Йорданов. Страхотно попаде. Обаче да подава към Спас Георгиев. Разполага Спас Георгиев с достатъчно скорост. Преследване от Янко Ангелов. Шпагат на Янко Ангелов. Действие, за което капитан Ефебър ще получи.
Георгиев. Добре се освободи. Пъщи. Градските орлета. Тези футболисти действаха заедно. Сега има в състава на Септември. Добър шанс. Хубаво подаване на Петър Атанасов. Възможност за Спас Георгиев. Хубаво изпълнение на Спас Георгиев.